Обществено обсъждане на актуалните въпроси от отбранителната политика и програма за развитие на отбранителните способности на въоръжените сили на Република България 2020 с участието на военни и политически експерти, изтъкнати учени, политолози и общественици. Здравейте! Това е дискусионно студио. Предаването, в което говорим за национална и международна сигурност. Тази вечер наш гост тук е професор Евгений Дайнов, добре познатия политолог. Добър вечер. С вас ще се опитаме в рамките на предоставеното време. И освен това съм капитан от запаса. Чудесно. Сега обаче ще се опитаме да очертаем и по-точно да дефинираме ситуацията в международните отношения по отношение на световната сигурност. И затова бих искал да започна с един такъв въпрос към вас. Според вас в момента за какво можем да говорим в световен мащаб? За ново издание на Студена война, за горещ мир или за нещо друго? Можем да говорим и сериозните хора от доста време говорят за много тежки предизвикателства към установения ред. Не само установения ред от към международно право, договори и спазването им, но и установения ред от към ценности. От към това, че беше прието доста десетилетия наред, че войната не е рутинен инструмент на политиката, а някаква много тежка опция, която се ползва само в крайен случай. Приемаше се, че се спазват конвенции при войната. А ние виждаме, че в тези терористични движения, Ислямска държава и подобни, са чисто човешко изтребителни някакви движения, които имат за цел да срутят нашите ценности, нашия мирен начин на живот, както сме си го изградили. Съвременната цивилизация под заплаха ли е? Съвременната цивилизация под заплаха от надигащи се варварски вълни, от към всякакви терористи, особено от ислямистския вид. И тези хибридни варвари, да ги речеме, каквато е руската политика и други страни, които Русия се опитва да организира около себе си. От това, което казвате, се разбира, че ислямският тероризъм и хибридните войни са основните заплахи за международните отношения и международния ред в момента. Намирате ли някаква връзка между едното и другото? Връзката за сега е на ценностно ниво и тя е следната, че и Русия, и ислямистите не намират причина да следват ценностите на които са облечени в документи на световни харта на правата на човека и прочие, а намират причина да казват, че това са западни измишльотини на някакви дегенерати, като мен и вас, например. Че това мир, това преговори, това компромиси, това прилично поведение, ако щеш, това спазване на човешкия живот, са за слабаци. И Путин, и ислямистите говорят едно и също. Ние сме слаби, ние сме дегенерати, защото вярваме в права и свободи, а те са силните и бъдещето е тяхно. Така че единствената причина тези две да не са за две заплахи, Русия и ислямистите да не са се събрали да действат еднопосочно, е, че Русия си има проблем вътре, в Русия, с ислямистски заплахи и движения. Ако това го нямаше, отдавна щяха да действат заедно. Да, на много анализатори прави впечатление, че Русия е някакси пасивна по отношение на ислямска държава и не осигурява никакъв принос на международната общност за борбата в нея. В този смисъл бих искал да ви попитам, все пак и при Путин, и при ислямска държава става дума за някакъв тип алтернативна ценностна система. Но можем ли да говорим за ценности, когато става дума всъщност особено при ислямска държава за една човеконенавистна идеология? Ценности в антропологията и социологията не означава, че е нещо добро. Ето, за ислямистите много голяма ценност е да утрепеш някой неверник и да се качиш в рая. За тях това е ценност. Но
тук има нещо, което ги прави, освен, че атакуват ценностите, всички ценности в основата на които е, че човешкият живот е най-ценното нещо. Всички наши ценности на цивилизацията, на доброто поведение, на мира, фундамента е живота на обикновения човек е най-ценното нещо. На обикновения човек. Не на шейха, не на Путин, но най-обикновения. Това те го отричат и което само по себе си ги прави опасни, но ги прави особено агресивни и следното нещо, което рядко се забелязва. И Русия, и Исляма нямат естествени географски граници. Те не мислят с категорията аз имам граници и аз съм от тук до тук. По дефиниция и Русия, и Исляма са могат, както комунизма на времето, могат да се разпростират навсякъде и да завземат всичко. Те нямат вътрешна идеята, че имат граници. Случайна ли беше препратката с комунизма, която направихте? Не е случайно, защото в примера за Русия, да речем, Русия, така както оформен от Петър I още като идеология, Рус няма граници, по дефиниция. Тя е в режим на постоянна експанзия. Ако леко се е присвила някъде, тя изчаква да се експанзира пак. И след което тази идея за постоянна експанзия на нещо, като няма естествени граници, много лесно към това се присъжда комунизма, като идеята утре ще завземем целия свят. Това е идеята на Сталин, за разлика от Троцки и Ленин. Значи Троцки и Ленин казват така, значи ние ще правим тук революция в границите на Руската империя, пък с това германците да правят революции, американците, англичаните, накрая ще съберем всички заедно. При Сталин идеята е друга. Да, за сега си правим тук комунизъм при нас и почваме да завземаме територии. А говорим ли всъщност за един перманентен империализъм, който просто се обновява с течение на годините и на вековете? Той е осъзнат перманентен империализъм на всички равнища, и на философско, и на религиозно, и на месианско, и на политическо. Той е осъзнат и изговарен в Русия поне от 300 години. Но се практикува от Иван Грозен насам. А това е режим на постоянна експанзия. Точно по същия начин е исляма от Мохамед насам. И той няма естествени граници. И проблем, което не е проблем, докато е мирен. В момента, в който се екстремизира, стане воинстващ, нападателен, се превръща на това, което беше Сталинова Русия, да речем. Добре, имат ли днешните международни институции ресурса да се справят с този проблем? Имам предвид НАТО, Европейския съюз, ООН, също така, особено Съвета за сигурност. Във военно, дипломатическо и политическо отношение те имат възможността да се справят с Ислямска държава и с Русия. Проблемът обаче е по-дълбок. Как се справят с тези условия, които периодично пораждат такива екстремистски, експанзионистични, терористически идеологии и практики и в Русия, и в ислямския свят. Значи там ти можеш да владееш външните прояви, можеш да размажеш ислямска държава. Единствената причина тя да не е размазана вече е, че западните лидери не мислят както мислеха през Втората световна война. Бомбардираме всички, те ще се предадат. Каква е алтернативата на това? Алтернативата, да не го наричаме хибридно, смесено въздействие, алтернативата е да се направи така, че да бъдат, което беше направено в Източна Европа, между другото, да се направи така, че на народите, които населяват, примерно, ако говорим за ислямизма, този Близкия изток, да им се даде ясна перспектива, че те могат да живеят мирен и успешен живот, структуриран по някакъв... А вие мислите ли, че самите те желаят тази перспектива? Спомнете се, не беше толкова отдавна арабската пролет. Арабската пролет беше поведена и се случи от това малцинство, градско, възпитано, образовано, което знае, че има алтернатива, че има начин едно общество да живее мирно и да се развива, стъпвайки върху тези ценности, от които човешкият живот е най-важната. За жалост се оказа, че те са прекалено малко хора. Затова Запада, това, което трябва да направи, това, което направи в Източна Европа, доста успешно последния четвъртък, е да окуражи хората, които искат да живеят нормално, за да могат те самите постепенно да изолират онези, които искат да живеят
ненормално. Тоест, това е начинът според вас, чрез който може да се помогне на тези общества, самите те да си решат проблема. Първо трябва да се покаже непреодолима военна сила и политическа, след което да е ясно, че за едно покорение напред 30 години такива политики трябва да бъдат прилагани. Нека да поговорим и за това къде е мястото на България в съвременните международни отношения. Съществува една такава теза, че ние сме малка страна и едва ли не нямаме място в решаването на сериозните световни проблеми. Какво мислите Вие? Това ми напомня за една дискусия имах с мои студенти миналата година. Дали са готови, ако нещо стане, да бранят държавата си с оръжие в ръка? Те не бяха готови, казвайки ми, отвръщайки. Ние сме малка държава, от нас нищо не зависи. Те големите, както се разберат. Тоест тезата е пуснала корени в обществото. И моя контравъпрос беше към тях. А представете си вашите прадядовци, ако мислеха така. Ако мислеха, ние сме малко тук княжественци, зависимо от великите сили, няма да правим ни съединение, ни дявол, нищо няма да правим. Ще чакаме да ни кажат руснаците какво да правим или германците. Викам, не ви ли е срамо от вашите прадядовци? Те са ходили да воюват за тази плюнка държавица, която вие сега... И викам, добре, ще дори утре да ви окупира някой. И какво ще правите? И отговорът беше, ще се надяваме те да се отнасят добре с нас. Което аз намирам за скандално. Което показва както продължаващия провал на училищното образование. Ще бяха първа година студенти. А така и продължаващия провал на изобщо на всички държавни институции да комуникират следното елементарно идея, която е характерна за всяка република, за всяко гражданско общество, за всяка национална държава. Добре, има ли гражданите вас, трябва да могат да пазят държавата си. Има ли според вас рецепта, чрез която тази теза може да бъде преодоляна и така да престане да бъде част от публичното, от общественото мислене? Може би, понеже съм даскал и се натам ме избива, но съм убеден, че тази безпомощност, която младите хора непрекъснато изказват, и не само младите, е кодирана в онова, което им се преподава в училище, онова, което чуват в семействата си. Но вие сам дадохте пример с историята, т.е. ние имаме естествени примери, чрез които можем да преодоляваме. Тези естествени примери трябва да бъдат комуникирани така, че да бъдат разбрани и приети. Докато историята се преподава като някакъв пропаганден плакат. Аз се получава точно обратния ефект. Докато ти казват, докато вкъщи чуваш също така мама и татя да кажат, тук Ерик Петров не ме поздрави в коридора. Сега, какво ли ще стане? Това е някаква така безпомощност, от която всички плуваме. Което намирам за абсолютно скандално, защото аз съм горд, че моите прадеди селени не са имали никаква така безпомощност. Идва война, фащаме пушката и пазим държавата. За тях е било абсолютно неразбираемо как така ще философстваш на този въпрос. Е такива нещата трябва да се релевантизират и тези и да се излезе от тази безпомощност, която ни... Ай, между другото, трябва да има елементарно да се намери начин, без да се връща едно времешната казарма социалистическата. Всички граждани трябва да имат елементарни знания и умения по това как да бранят държавата си, ако има нужда. Да, това е въпрос военен, но и граждански. Това е граждански. Как така ти живееш в тази страна граждански и не чувстваш задължението, не чувстваш възможността някой път, че наложи да я пазиш? Тя все пак ти е осигурила, че си жив, че живееш в мир. Имаш какво да ядеш, имаш къде да живееш, имаш какво да правиш. И не си даваш сметка, че някой път ще трябва да върнеш това на държавата си. Да, всъщност, необходимо е разбиране, че за да защитата на самата държава е някакъв вид индивидуална защита за самия индивид. Това нека... и пак тази... Аре да не ровим във военни теми, има тази много странна теза, че трябва да дори някой друг тук и да ни патрулира небето. Ма как така? Вие не сте. Кажи го на моя прапрадядо, който е загинал, предложики кавалерийска атака. Какво?
Той, кажи му, че не, да се наемам кавалерия разбирам, от Румъния. Че не сте привърженик, макар че други членове на НАТО, примерно при Балтийските републики, използват този вариант, но той, доколкото разбирам, аз отпадна като, имам като вариант да за България. Имам честа да живея в национална държава, която е доста вече по-стара от Естония, Латвия или Литва. Да, това е безспорно. И имам съответното, имам правото на съответно самочувствие. Нека да видим как стоят нещата и на политическо ниво в България. Обаче вие как намирате поведението на основните политически играчи, парламентарно представените сили? Те адекватни ли са, що се отнася до ситуацията в света в момента, до заплахите за сигурността? Знаете ли, това е странно, но това е едно от сферите, където нашите политици започнаха да се справят. Да не забравим главнокомандващия и държавен глава Плевнелиев, как съвършено точни и отчетливи политически оценки и правилни дава непрекъснато за ситуацията около нас в света и какви са рисковете. И повечето партии, така по-видими в парламента, Реформаторския блок и ГЕРБ, и ДПС, и части от БСП, така по-прогресивните, да поставят нещата по правилен начин, по сериозен начин и по начин, по който гражданите могат да бъдат заставени да мислят за какво става дума. Така че повечето от нашите политици, едно от малкото неща, които се справят, е поне да знаят какво става и да могат да го обясняват и да вземат правилни позиции. Т.е. като цяло, може би с малки изключения, тези партии, които не споменахте, вие смятате, че парламентарно представените политически сили в България имат достойното поведение на партии, които са част от една натовска държава, която е член на Европейския съюз? Повечето от тях. Въпреки, че във всеки даден момент някоя партия показва колебание, чули се дали трябва да казва нещата достатъчно ясно, но година след година, крачка по крачка, се учат да разберат, че ние сме част от западната цивилизация, ние сме в организациите и институциите на западната цивилизация, което е правилният избор, и ние трябва да мислим и действаме като такива. Повечето го казват. И политическите им позиции, които вземат, са окей. Тук поне нещата са по-добре, отколкото в други сфери. Вече говорихме в началото на нашия разговор за ценностния момент, но нека сега да ви попитам, това напрежение в света на какво се дължи? На някакво настъпило преразпределение на материални ресурси или по-скоро на ценностна основа? Последния път, като се опитах да дам отговор на такъв на подобен, въпрос. Подобен въпрос, написах около 4000 страници книга, която ми казаха, че никой няма да я издаде. В момента нямаме и време. Да я свалих на 700. Много, така че сега ще трябва още малко да свалите. Има духовна и ценностна безпътица или загуба на увереност в света, която наблюдаваме последните, може би, 50-60 години. Поне 50. В тази неувереност и безпътица се намъкват психопати, неприятни всякакви хора, които се опитват да поставят под въпрос основата, вярата в ценността на човешкия живот, използвайки безпътицата, в която се намират хората, които вярват в това. Това е обяснението и за гръцкия казус, това е обяснението и за тези контрацивилизации, които се надигат. За ценности, които обаче се използват цел придобиване на материални блага. Така ли да ви разбирам? Не, загубата на увереност, загубата на способност върху тези ценности да се изгради мирен и достоен начин на живот, привлича хищниците, които подменят ценности, които се опитват да заличат ценности и да изградят алтернативни цивилизации, както те казват. Част от този процес е олигархизацията на световната икономика, не само до българската. Има едно отдърпване от активно гражданско присъствие в обществените политическите дела, което моментално се запълва с присъствие на мутри, олигарси, бандити, терористи, путинци и всеки останалите. Много накратко е това. Можем ли да бъдем оптимисти за съвременния свят? Можем да бъдем оптимисти за съвременния свят, който е демократичният свят е винаги хиляди пъти по-силен и по-успяващ, отколкото изглежда. Особено в кризи.
Но в крайна сметка демокрацията е най-жилавото възможно нещо и най-успешното. Ами, така мисля, че правим един доста интересен разговор за зрителите. И все пак живеем в страна като България, макар и част от НАТО, от Европейския съюз, тя продължава да изпитва и някакви специфични проблеми сама по себе си, доколко те се дължат на това напрежение, за което говорим и доколко са част от нашия вътрешен живот. Неспособността да се упражнява гражданския контрол и гражданите да участват при взимането на решения навсякъде води до олигархизация и до появата на някакви странни смесици между политици, бандити, хищници, монополисти. Просто в България сме малко по-слаби като граждани и малко повече от средното получаваме бандити, монополисти и олигарси и зад коалиция. Това е процес, който тече в цяла Европа, в целия цивилизован свят, което е добре. Този път не се борим сами с собствената си глупост, както беше 97-ма година. Този път сме част от световен проблем, не се борим само ние и ще го преборим, защото много хора се борят със същия този проблем, заедно с нас едновременно. По-тежко беше 96-та, когато поради вродена, кога беше под влияние на алкохола и обща слабост на организма, си измислихме само наши си проблеми, само ние идиотите направихме хиперинфлация и втора криза. И сами трябваше да се оправим. Сега проблемите, които решаваме, всички ги решават. Тоест, имаме се другарчета. Вие намирате, че се развиваме, което е чудесно. Тъй като времето ни изтече, аз ви благодаря, че бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал. Надявам се, че отново ще ни гостувате. Благодаря още веднъж. С огромно удоволствие. Уважаеми зрители, това беше всичко от дискусионно студио за тази вечер. Следващото ни предаване в четвъртък по същото време. Останете с нашата програма. Обществено обсъждане на актуалните въпроси от отбранителната политика и програма за развитие на отбранителните способности на въоръжените сили на Република България 2020 с участието на военни и политически експерти, изтъкнати учени, политолози и общественици.